Щастливи сме за той, че сме родени, най-слънчевото село на света. То видно е за тебе и за мене, и блика в сърцата обеща, и блика в сърцата обеща. Щом слънцето на слънчево изгрява и гони мрака на дики летаж, душите ни со славия запяват и този свят е наш. Село Слънчево Варненско спазват старата българска традиция на Трифон Зарезан да се зарязва лозето. Свети Трифон като дойде, като се малко поусмихне слънцето и трябва да събудим лозето. Да ги полеем с старото вино, да им покажем как трябва да произведат грозде за новото вино. Днес сме на гости на нашите приятели от село Слънчево, веселото трио, мъжко трио Слънчево. Ще ни покажат как се зарязва по стар български обичай. Ще влезем в една обикновена селска къща, за да покажем как се спазва традицията от обикновените хора. И като накочваш крато, зата стига чак, търси дядото те там, дядо няма го вратам. Си старче дяволит, за твоя лоза си скрит. Де си старче дяволит, за твоя лоза си скрит. А пък старецът ти мил, кръстната себе убил. Кръстната себе убил, кръстната себе забил. Хуморът често присъства в българския фолклор. Ето, например, и в тази песен чистият, откровен български хумор съпътства този народен обичай. И сега влизаме в къщата, за да видим дали са се събудили лозите. Ако не, сега е момента да ги събудим. Питата яде сама, тя се връща у дома. Питата яде сама, почелайва през нощта, скръсва пътната врата. На вратата чук-чук-чук, бие дядо с юмрук. Ставай, бабо, отвори, повече не ме мъчи. Ставай, бабо, отвори, повече не ме мъчи. И за дядо имай жал, залък днес не съм изял. И за дядо имай жал, залък днес не съм изял. Добре ни дошли! Добре заварили! Честит празник! Живи и здрави! Дано да има повече берекет тази година! Дай Боже! Дай Боже! От твоите уста Божиите уши! Амин! Честит Амин, дай празник, Боже! момчета! Да сте живи и здрави всяка година така да зарязвате. Дай Дай Боже! Дай И вие всяка година с по-голяма пита да идвате. Дай Боже! Вече сме в дома
на хората, в които ще зарежем лозето. Това е стопанина. Какво има в менчето? Добър ден първо и честит Добър празник. Ден, добре дошли. Ами, на този празник, освен червено хубаво вино, какво може да има? Да, вино е наистина. Не лъжа. Няма да си излагаш. Истина е. То хубаво. Сега, по стар Добре. български обичай, по стара българска традиция, трябва да зарежем лозето с ето този инструмент. Ако някой не знае, това е стара селска ножица за рязане на лоза. Най-старата е косер. Косер, тъй ли? Аха. Ма и тя и тази не е много млада, да ти кажа. И тя е от миналия Тя е век след някъде. косера. След косера. Тия ножици ги казват конте. Тези ли? Конде, да. Как? Конде. Конде. Конде, защо? Да. Така им Марката е така. марката. Аха. Тя Добре. вече много взеха ги произвеждат всякакви, обаче се остава Ами сега са лозарска всякакви, да. Лозарска ножица, конде. ножица. Хубаво. Реклама. Те едва ли се произвеждат тези Ами, вече? заповядайте да зарежем. Сега трябва да зарежем лозето, да го събудим най-вече, да го полеем с старото вино, за да му подскажем каква е неговата роля, за да може лозите да произведат повече грозде, да има повече вино за всички нас, за всички вас, за всички тези, които обичат хубавото вино. Намираме се в една обикновена селска къща. Това е един обикновен селски двор. И това е едно обикновено селско българско лозе. Съснаточен косер отиде право на своето лозе. Излезе Трифон съснаточен косер отиде право на своето лозе. Заряза пръчка, преляя с вино, да бъде плодна добра година. Заряза пръчка, преляя с вино, да бъде плодна добра година. Даже и в песента се пее: заряза пръчка, поляя с вино, за да бъде по-добра и по-плодородна годината. Всъщност това е основната идея на Трифон Зарезан. Пак казвам, да събудим лозето и да му припомним каква е неговата основна роля. Да бъде сладко и ароматно, да зрее грозде със сок на лято, да бъде сладко и ароматно. Да текне вино, пеливо, руйно, рубин червено, игриво, буйно. Да текне вино, пеливо, руйно, рубин червено, игриво, буйно. Зарязвам аз. Хоп! Да видим. Оха. Тази година бъчва до година-две. Че Дай хубаво. Боже, дай Боже. Айде, Кайлията, на здраве. На здраве. На здраве. Защо се правят тези венци? Който За здраве. носи венеца, идва да копае после. Така ли? Ще копаем, ама друг път. И да му попееме на лозето, че да е весело днеска. Празника е такъв.
ню на лоза, домаше лозице пръчка винена. На ню на лоза, домаше лозице пръчка винена. От малък съм те набучил, а грозде не си вързала. От малък съм те набучил, а грозде не си вързала. На връх на Трифон зарезан ще взема да те отрежа. На връх на Трифон зарезан ще взема да те отрежа. Ялова лоза не искам, с друга ще те заменя. Ялова лоза не искам, с друга ще те заменя. Зарязахме лозето, сега е време да опитаме от старото вино, за да знаем станало ли е кисело, хубаво ли е, става ли за пиене, как е? Бъклицата им от кое? Така. Чакай да видя този бакър сега, с него ни посрещнаха. Ножицата не ми трябва вече. Кой иска да реже? Така. Там той другото лозо, кой ще го рече? На здраве на всички, които спазват българската традиция. Зарежете лозята, да родят лозите повече вино, да има за всички, да родят повече грозди, разбира се. Виното ние ще го направим. На здраве! На здраве! За виното ще викаме момите да си измият краката и да го смачкат. Те ли? И по стар обичай народ. Така. Много е хубаво виното. Предполагам, няма това. Хубаво, ма рядко. Айде, на здраве! По име. То за днеска, за утре няма. Колко посадки е в този бакър вино, толкова грозди в това лозе. Дай Боже. Дай Боже. Да, даде Господ, дай Боже. Да накапим повече тогава в бакъра, ви кажа. Вино давали, всеки ден вино давали, на 2-3 дена люта ракия. Айде на здраве. На здраве. Тежко вино дайте пиян, дано аз забравя. Той, що глупци ви не знаете, позор или слава. На здраве. На здраве. Вече ни избива на поезия. Да забравя край свой роден, бащина си милост стряха и гласът ми да премине тихо като през пустиня. Защо пак на мен го дадоха, не знам. Ами защо? Повече гледам, повече пиеш за рътуй. Те ли? Личи ли ми? Так му мислех да се скрия, значи. Много се радваме, че ви хареса за това. Много ни хареса, да. Ще се взема после за изпът. Да, благодаря. Бъчвичка, носиш ли моите обичи? Тубичка имам. Става ли? Дупичка може да не бъчва. Речено старено. Айде на хорото.
Одведеш ме. Зорбе! Ајде. Цял ден носи баба Дана свои вести на тавана. Пъшка потна, изморена и мармори възмутена. Ще живея на тавана, даже заредил да стана. Ще живея на тавана, даже заредил да стана. Толкова съм наранена, от снахата оскърбена. Щеката на свата Ставри взе с мене да се гаври. И прекръсти тя детето с име чуждо и презрето. И прекръсти тя детето с име чуждо и презрето. Името ми било скучно, грубо и неблагозвучно. Без да пита, без да зная, кръсти внучката Даная. Утре като се събуди, много има да се чуди. Утре като се събуди, много има да се чуди. Ни закуска, ни кафенце, ни скъпано детенце, ни за обед, ни вечеря, ни изгладена постеля, ни свекървата слугиня, доброволната родиня. Ни свекървата слугиня, доброволната родиня. Хич не искам да ги зная, да си гледате Даная. Седнала ми е тежи
на високи